Сега следва една много тегава пътека. Вертикал е нагоре. Още не е качвана. Ще тестваме за първ път. Доле! О! Това долу сега. Това долу. Трябва да се прескочи. Нямам гума, нямам предна спирачка. Това са оправдания. Сега ще видим кое ще използва тук. Ясно е, беше късмет. Малко в дърво. Не знам загъби ли бе? Ай, газва е! На трета! На трета завърка! Оп! Мерси за гар. Доставка. Чисто нова гума. Значи сериозно каране. Ау! Тук ми беше зорно. Браво, браво. Това гума това държи. Верно. Ти виж, че аз бех спрял. Ти спря. Нямам предна спирачка. Това са оправдания. Сега ще видим кое ще използва тук нагоре. Давай! Давай! Само напред с траекторията. Я кажи. Кажи. Излена на гръм. Да. Разписа се 1:1. О, даже 1:0 за него даже. Тук държеше между другото. Его колона. Аз чудих, защо не се стори тясно тук. Той няма да е качи. Качи. Няма. Днеска кара много. О, мамо! Подай го това мотор, как е сега вече. Тя коя ще избере? Дясната или лявата? Това долно сега. Това долно. Трябва да се прескочи. Не иска да гърми.
скочи. Ще скача. Давай! Лява пътекача. Нали? Ти с този чеп. Ту дърво. То чепа да по-тегаво. Ще скача, бегай. Аз кача. Ще скача тукче. Ама там мотора къде си го става, там ще си го става. Ето, няма скочи той там. къде ще скочи за там. Добре. Дано да не скочи за там, защото... Дай газ, това е на трета! На трета завърка! На трета завърка, бе! Давай! Оп! Мерси за гарда. Тук ли? Малко в дърво. Не знам, загъби ли бе? Загъби! Пътеката ще го изям, пътеката! Скай как За малко и да не излезе. Да, газ и така мята отзад, че завиш, карай. Газ. Море, давай там много бразвото вляво! Море, там ли си? Идвам! Умряхме! Сега следва една много тегава пътека. Вертикал е нагоре. Още не е качвана. Ще тестваме за първ път. За малко. Не! Сега няма вадене от тук. Гледай къде е. А? Добре. А? Какво няма? Няма мощност.
Не става, не става. От тук ма страх като погледна. Щом се озори, значи ще е трудно. Сега vai. Качи я на майтап. Качи я на майтап направо. Аз го барах, да. Не трябваше да му променям. Станахме го. Ще го издърпаме. Струшихме стойката. Няма нищо. Стойката на каската струшихме. На камерата. Еми, спърли мотора. Не, няма нищо. Ясно е, беше късмет. Голе! Оп! Всичко от трошу днеска. Майте, обърна много кънто, аз не го бях взел. Его, цяло всичко настрани. Не ви виках, че е много разширен цял Не, как трябва да знаете. Знаете на една страна целия. Виж му пашката. Не бе, тук нещо е излено. Изденало. Така. И то гакът е малко изкривен. Тук не мога да се спираш. Те си неподвижни тия, тия ги май. Но те са куршата тия Не знам гарда. как се е подвижил, ама виж как е. Тук какво става? Виж как се е подвижил. Добре се е подвижил. Ама ние си ми такава, че Чакай ги мания, тук гледай. той ти обяснява. Не знам, май значи нещо помощ на мотори, хора. Нещо аз ви казвам, че не как трябва. Погледни го тука. Аз Ял го виждам. ял го. Аз го виждам. Аз като се качих го усетих, че не е как трябва. Малко и поломихме. Аз като се качих го усетих, че не е как трябва. Абе, додолу сещате не. Просто самото усещане не е добро. Тук стана 3 педира. Добър ще го това. Че ми боли кръка. Аз май се приключих за днес. Май, аз приключих. Нещо и мен много ме боли.